Съвременната пепеляшка не си губи обувката. Тя губи сърцето си. Без гръм и трясък, без стъклени обувки и бални рокли. Губи го в тишината на празни обещания, в сълзите, които никой не вижда, в прегръдките, които не лекуват, а разкъсват. Губи го в мъжете, които идват с усмивка, но заминават с хваната чужда ръка, в думите, които звучат като музика, но са фалшиви акорди на болка. Тя не чака принц на бял кон, чака някой, който няма да й открадне частица от себе си, но често става сама, с парчета от сърцето на пода, разпръснати като счупено стъкло. Феята й е надеждата, която все още не е умряла. Каляската, неочакваният миг, в който реши да се издигне сама. Съвременната пепеляшка не губи обувката си. Тя губи онова, което най-много й тежи. Разбитото й сърце. И въпреки всичко, тя продължава да върви с рани, но с глава вдигната, защото знае, че никой няма да дойде и да й го върне.